какво да правим с масовата безработица? Това ще бъде огромно социално предизвикателство. И мисля, че в крайна сметка ще трябва да имаме някакъв вид универсален базов доход. Не мисля, че ще имаме избор. Универсален базов доход. Универсалният базов доход мисля, че ще бъде необходим. Значи бе решено безработните по целия свят да получават, защото няма работни места, роботите ги заемат. Да. Ще има все по-малко работи, които робот не може да свърши по-добре. По-трудното предизвикателство, много по-трудното предизвикателство е как хората тогава ще намират смисъл. Много хора намират смисъл в своята работа. Значи, ако няма нужда от твоя труд, как намираш смисъл? Чувстваш ли се ненужен? Ще ядеш боболечки и ще си щастлив.